Здравей! Добре дошъл в мой YouTube канал. Казвам се Климан Болосуков и всяка седмица правя видеа за български народни танци и за български фолклор като цяло. Преди да се преместя да живея в София преди 8 години, идвах много често лятото на море, на семинари по български народни танци и по балкански народни танци също. Понякога и на ски, понякога съм идвал зимата, но главно идвах лятото, защото сезона беше просто прекрасен. Ето за това най-вероятно речника ми е най-богат покрай народните танци, защото те първа учих български думи, играйки народните танци. Разбира се, имаше малко основна лексика за приятели, за купони малко, но главно лексиката, която овладявам може би най-добре, е свързана все още с народните танци. И въпреки, че познавам България от повече от 18 години вече и че живея тук вече 8 години, има неща, които не разбирам. Да, разбира се, ако подозираш, че покрай това, че мога да се заразявам прилично на български, е, че съм достатъчно интегриран покрай приятелите ми, покрай моята околна среда в София и наистина е така. Но има неща, които все още са ми странни и днес подготвих едно видео, за да ти кажа 4 неща, които все още са ми много странни в България. Първото нещо, за което се сещам, което все още ми е малко странно в България, откакто живея тук, но даже и преди това е свързано с български език. Разбрах, че има много френски думи, които присъстват в български език и понякога значението, което им се дава, или може би е устаряло, или малко се изкривявало, или поне не отговаря на това, което си представям като значение. Най-яркият пример е думата абсурд. Всеки ден се използва тази дума и определено много се употребява. Много. Обаче значението, което е залепено към тази дума, ми се струва твърде странно. На френски, ако говорим за нещо, което е абсурд, т.е. абсурд, ще говорим за нещо, което е с голям мащаб. Например, един цял нов кодекс, който разрушава 100 000 неща и е абсурдно да се приеме, или това, което се предлага като трактовка в телевизия за дадена кауза, политическа да кажем, ще е абсурдна, защото няма никакъв смисъл от това нещо. Но няма да използваме тази дума в ежедневие от сорта абсурд утре да има време да се обадя на лелия ми, или абсурд да си събера буклука за 5 минути преди да отидем на вечеря, или абсурд да си правя домашното за академията. Даже много често се произнася по някакъв много гърлен начин, който много ми е забавно, и даже когато аз използвам тази дума, не казвам абсурд, а казвам абсурд, защото така ми звучи още по-ядосано, още повече придавам смисъл на тази дума. Има още 2 думи, които са ми странни как се използват в български език. Първата е модерно, модерна, модерен. На български усещам, че тази дума се използва много лесно, когато е свързано с модата, с нещо актуално, с тенденциите, може би към модата, към дрехите, към приложения, към технологии, докато на френски смисъл е малко друг. При нас много добре се прави разликата между нещата, които са модерни или които са модни или актуални. И още една дума, която много ми е забавна в български език, е адекватен, когато се отнася към даден човек. Това ми е много смешно, защото най-вероятно е свързано с пиенето в България, докато във Франция значението е съвсем друго. При нас се използва само когато е свързано с предмети, а не с хора, а буквално когато един предмет наистина ще върши тази работа, така че ще кажем, че този молив е много адекватен за рисуване, или в преносен смисъл, че този отговор е много адекватен за този въпрос. И тогава идва сладкия момент, когато моите приятели българи във Франция, които говорят много добре френски, понякога използват тази дума адекватен или адекватна от към даден човек, и просто тогава усещам красотата на превода. И така, следващото нещо, за което се сещам, което ми е малко странно в България, са роднинските връзки. Конкретно става въпрос, например, между баща и син, когато бащата се обръща към сина и започва с „Татко, кажи ми как си, татко, гладен ли си?“ Ще дам един пример, когато ми е бил първа сблъсък с това нещо и беше в мой салон. Идваше при мен редовно една клиентка и така един ден беше при мен за процедура и се приготвяше да пътува към родния си град, явно за семейно събиране, и се обаждаше по телефона на племеничката. И започна един разговор от сорта: „Здрасти, Лелче, как си, Лелче, какво правиш, Лелио?“
Аз като цяло съм доста дискретен човек и не се бъркам в живота на хората и още по-малко се стара да не слушам, което хората говорят по телефона, защото може да са лични теми и не ми е работа да слушам. Обаче тази клиентка я почувствах като малко по-близка и като за първи път забелязах това нещо, казах си, нещо е абсурдно тук, не разбирам какво става. И аз така много мило я попитах, много хубаво, как е леля ви? И тя да ми отговаря, не, той беше моята племеничка. И аз си казах, да, но постоянно казахте Лелче, Лелинко, Лелио. Аз очаквах да кажете племеничке или на име или нещо нагалено покрай името на племеничката. И тя ми каза, не, обаждах се на моята племеничка, всичко е точно, но най-вероятно във Франция по друг начин го правите, но тук много често, като се обръщаме към друг член на семейството, т.е. така става, че майката казва на дъщеря и на сина, мамо, кажи какво става, защото не знам дали има научно име за това с роднинските връзки и как се обръщат един към друг. Тази тема ми е много забавна и всеки път, когато съм с приятели, особено ако са чужденци, разпитвам ги как усещат тази практика към български език. Третото нещо, което ми е още странно в България, са абитуриентските балове. Да, сега ви чувам през камерата, от какво се оплакваш, или това ти дава хляб. Да, разбира се, мен ми е много приятно да разкрася момичета или момчета за абитуриентските балове, но по-скоро самия принцип, самата концепция ми е много интересна. Разбира се, много ми е интересно и разпитвах много от моите приятели и познати, защо е тази практика, каква е концепцията, от кога е така и така нататък. Разбрах като фризьор, че това събитие заема голямо място в живота на хората и че е един много важен момент. Просто като фризьор усещам, че тази тежест, която се дава на абитуриентите и на абитуриентките, като че ли много им тежи на раменете, защото изведнъж да има толкова голямо внимание, изведнъж да подберат най-хубавото нещо, което искат, понякога не са съвсем сигурни какво искат, какво не искат или може би момента малко ги плаши и съм усетил понякога напрежение, не към мене, но към самите деца, да кажем, че се усеща колко много неща трябва да решават и колко много неща трябва да купят, да вземат. Изведнъж им е позволено много скъпи чанти, много скъпи рокли, нещо, което да има покройка, обикалят магазини, много неща правят, много приготовления, че пък отгоре на всичко ще се видят с цялото семейство и трябва да покажат колко са пораснали. И понякога ми идва, ще им предложа да си вземем дюнерче заедно двамата, да обикалим малко квартала, да мине целият ден и да има по-малко напрежение, но въздържам се от тази покана. Тук да вметна нещо, което свързано с една страхотна практика е, че много дълго време след това стоят едни страхотни профилни снимки във Фейсбук за моята радост, но и така забелязах от моите приятели в академията, които бяха 4 или 5 курс, все още им седеше една страхотна снимка с абитуриентската си визия. Така че голяма инвестиция са тези балове, но са много полезни поне за имиджа на тези деца. Четвъртото и последно нещо, което малко ми е странно все още в България, е свързано с прякорите. Днес няма да говоря за моите прякори, но за прякорите въобще в български език. Явно мозъка ми малко изоставям, но когато се сблъсквам с ново понятие в български език или в България и в живота като цяло, ми остава дълъг белег и трайно така ми се запечатва в мозъка. И, например, ако чувам за първи път Вики да се казва и е било свързано с момиче, мозъка ми няма да обработва, че на момче, което се казва Виктор, ще му се казва Вики. Още повече, че дадени прякори са свързани с имена и понякога като чужденци просто не може да се оправим. Най-яркият пример беше около 8 години, когато една колежка ме запозна с една негова си колежка и ми каза: ето, ще си грижиш днес за Нуше. И аз така много възпитан, много готино така: здравейте, приятно ми е, Климон съм аз, така. И тя ми каза: приятно ми е, Теменуга. И аз така си казах: боже, каква е връзката между Теменуга и Нушка? Да, разбрах, че е свързано с ричките, къде е ударението в името и оттам едни букви си сменят звука, защото нещо там ударението, така с рички работи. Но първоначално ми беше много странно как от Теменуга се стига до Нуша, до Нушето, до Нушка и ми стана просто много забавно. Другото нещо, което много ми е сложно в България и между другото не знам изобщо как да се оправям с това, моментът, когато мога аз да се обръщам на хората на гарено име.
С тези хора може да сме приятели, колеги, понякога са даже и клиенти. Говорим си на ти, можем да кажем, че сме с приятелски отношения, обаче не знам дали ми е позволено да говоря на Галино име, а пък ми се струва, че ако само им говоря на малко име, ще си мисля, че просто слагаме на дистанция и че се правя малко на такъв надменен с тях, но въобще не е там въпроса. Знам, че има хора, които предпочитат да им се казва само името под формата на Галиното, но така има и хора, които въобще не понасят или не харесват поне, или поне не сме коментирали темата и не знам дали е възможно. Да, тук разбирам, ще ми кажеш, задавай въпроса и да приключим с темата. Да, ясно е, но кога се задава такъв ти въпрос? Защото когато вече стигам до този момент с хората, дето си говорим на ти, сме почти приятели или поне с много приятелски отношения, може би и късно вече и съвсем е неудобно, все едно изпуснах влака и не знам кога въобще мога да дам въпроса. Така че, ако имаш идеи, трактовки, предложения, даже сценарии как да постигам това нещо да ми е по-удобно и да разбера кога мога да говоря на Галино или кога не е хубаво или не трябва, просто коментирай под видеото, ще съм много благодарен. Така, това са 4 неща, които все още са ми малко странни в България, откакто живея тук. Така че да, уж съм интегриран, но все пак има неща, които все още са ми странни. Не ги отричам, просто са ми забавни или са ми интересни и много обичам да ги коментирам с хората, да имам тяхната гледна точка по въпроса. Темата за следващото видео все още е тайна, така че ако искаш да разбереш какво ще е другата седмица в този мой YouTube канал, абонирай се, включи известията, пусни един палец нагоре и споделяй с приятели това съдържание. Много ти благодаря за подкрепата и до другата седмица. Чао!